моята професия е да съм готвач, че имаме заведение, ползвам тези печките. Има някои думи, които трябва да казвам лично за тях. Първо всичко, че са малки, те се вижда, така че може да отива всякъде. Това означава, че може да го вземаме, да ги сложим. Примерно аз в моето заведение ги имаме долу в шкафа. Кога има нужда от патрони, просто само я скарам горе и тя може да се премести всякъде. Имаме база 38 мл. И даже може да ги видим колко са голями, даже чака да ги видим от тук малко поблизо и да ги фърлиме вътре в фурната, нашите мъфи, които ги правиме много спокойно вътре в фурната. И най-якото тук на фурната е, че тази има степен. Значи може да оставите малко отворена, може да остави на 3/4, може цялата и може да я затворите, защо трябва да я ползваме. Вече не само ние мъже готвим, може да готви и жени. Това трябва да го знаете. Най-хубавото е, че тези хубави жени, които се отива на маникюр, така е малко полезно за тях, защото има тези push and button. Просто правиш така, оп, оп. И това също е добре за деца. Просто, ако ние ги прибираме, деца няма да ги пипа, няма да имаме проблеми. А група, това не е футбол, нали група? Как се казваш? Група ли? Енергичен. Така. Означава, че е най-икономични. Даже ще отворя тук да видите. Има един степен, а ние сме точно на първото. Това означава, че са малко по-икономични от други. Тези правени нарочно красиви, модерни, елегантни, това са бижу, може да казваме. И даже правени нарочно с не един нормален стъкло, а той е правено с един огледател. Фактически сутринта ставаш ли, може да се гримираш, пак да се върнем за жени, нали? Да се гримираш леко и хем да гледаш вътре какво готвим, ако и помниш, че готвим нещо, разбира се. Така че остана ми само да ви казвам, че брависимо и на печки дипломат. Това е нашето.